Здравей хора, днес ще снимаме различна игра и това е Clash Royale. Както винаги аз съм слабак на тази игра. И аз и се играя. Това ми е за сега. Аз не съм левел 11. Сега ще ви покажа нормалните ми нива на картите. Чай да видя как се махаше, как да се сложи на нормален. Да, това е. Това са ми картите. Да, това са ми картите. Почти всичко на 5 лева. И днес ще играем с моя братовчет на 2 в 2. Избираме. Готови сме. Не играем един срещу друг? Да. Това не е 2 в 2. Добре, сега. Годай се. Ще си сложа пеката. О, не, те са силни. О, аз ги убивам сега, да. Много бавно, бе. Трябва пека. Не, ще ми го убиеш. О, не. Добре, бре. О, фак. Охохохой. О, така. Няма да успея да... О, взимам някакъв демидж. Ще сложа ето този. Добре, и така и не разбрах какво стана. О, не. Тази защита. Правя така. Не. Цел! Но много малко ти е. Опа, това е силно. Защото те не ме целят. По-бързо бе! Окей. Сега си слагам пека. Мяу! На пеката казва Мега Найт. Мега Найт. На! Хи-хи-хи-ха. Ба! Бумбари-гинга, мунгаралинга. Пика! О, сега ти го убивам. Аз ти го убил. Аз ти го убих. Не съм ти го убил. О, да, убих.
Аз печеля. Не мога да повярвам, че спечелих срещу добър играч. Сега, кой гейм мод да играем? Ей, има един новия, чакай сега. За накрая ще направим 2-2 заедно. Влизаме. Тук трябва да избираш по-бързите карти, а не по-силните, да знам. Виж тук целта е, на който просто някаква карта да стигне до другата страна. Не, защо? What? What the fuck? Мама! Дай, почвай. Айде! Ма за какво? Да! Какво? Значи, пак слагам същата стратегия. Спамим някакви неща и ти го убивам 100%. Имаме тук защита. Аз знам. Така. Хихихиха. Право. Вики! Брата, той мира от един удар. Бах ти слабака. Трябва да го изтрета тази игра. Пак слагаме така. Братле! Фак! Извън да ви почеях, бето се беше върнал. Направо ще си страшно телефона. Този път няма да е същата стратегия. Слагаме и тук зад него подкрепа. Слагаме Хънтър. Айде! Ама, брат, той ми се слага 5 минути, брат. Аз го слагам от преди 10 секунди. То се не е служил, то ще имам принцес. Сега последният геймод е 2-2. Което разгеле мога да ги бием, защото сега имам 2 победи. Това е добре. Защото на първото тъпата свиня реши да си тръгне на където си иска, защото играта е създадена, мисля, сигурно от някой соп, който няма мозък в главата му. И дай. Тук има. Трябва да продуктираме 2-2. Айде, почваме. Сега ще ги бием. Какви карти да си изберем? Значи, слагам ето таз. Браво! Сега се справяме добре, много добре. О, не се. Абе! Не, братле, взимат ми. О, браво ти! О, не! Ма да. Сега слагам пеката, спокойно. Пеката оправя неща. Не оправя нещата. И ти! Сега слагаме те, които отиват само към...
Не! Чай, са. Фау! Спокойно, нещата са скибидилки. О, не. Сега го чупа и това. Не! Браво. Аз ще сложа да защита тази смелост. Не, братле. Не, ние сме джиджи. Не, братле. Те не ги убиват. О, мамо! Дай да направим втори опит. Няма да играте. Добре, това беше всичко от нас. Чао! И пишете долу, оставете лайк, абонирайте се и пишете коментар каква игра да играем. Чао от нас!